отбора на Фратеря се готви да подходи към терена. Ето го Янчо Андреев, капитан на Фратрия. Срещу дублиращия тим на Спартак се изправя в Фратрия. Ами отбора на Фратрия върви добре. Втори са в класирането в Североизточната футболна група. Показват добър футбол. С 45 точки и само Лудогорец, трети тим, е преди тях. С сериозна заявка тази година в Североизточната група. Виждате и Вирам, и Янчо, който играеше, Андрея, в отбора на Спартак, и може да трима-четирима. Ето го и реферите са тук. Щом реферите са тук, всичко е наред, може да започваме. Чакаме официално и състава на Спартак. Спартак са изтеглени малко по-назад в класирането в Североизточната група. 6-ти с 41 точки, може да бъркам цифрите, но това няма никакво значение. На стадион Локомотив ще си играе това варненско дерби, макар че отбора на Фратрия се води Фратрия Бенковски. Стадион Локомотив на изкуствения терен. Ето го имамо локално здравемо. Чакаме да се появи отбора на Спартак, който леко закъснява. Дамско присъствие ще има сред съдийски екип. И Пламен Гетов се появи преди малко тук. Ще наблюдава дублиращия тим на Спартак. А, ето ги и Спартак. За тях говорихме и те пристигат на време. Да дадем началото на този матч. Това си едно своеобразно дерби. Познават се добре момчетата. Видях, че преди малко пристигнаха и футболисти от представителния мъжки тим на Спартак, който днес победи отбора на Монтана с 1-0. Доведаха тук, за да гледат своите приятели, колеги и познати. Готови сме да навлезем на терена. Има и 50-100 души, може би, фенове, почитатели на футбола. Фратрия в червени, макар че не са точно червени ярки екипи, и синьо Спартак Варна, мач от Североизточната. Две футболна група, едните са 6-ти Спартак, другите са 2-ти. Фратрия играе добър футбол, амбициозни собственици, амбициозен екип, който иска да постигне нещо. Така че може би те са хита в трета лига, според мен. Ето и резервните скамейки. Емо, пожелавам ти да спечелите днес. Благодаря. И утре. И утре. Това беше Емо Луканов. Поздравяват се двата отбора и даваме начало на матча.